лоби. Сори, брат. Оле боже. Чакай, това ще го запиша. Какво? Намерих тайна пътека и сега съм в... Чакай, Това може създай ли? лоби. Да го я минем Чакай заедно. малко, чакай малко. Чакай, заключено е. Тука. Не. Мога ли да се върна? Аре, не играй без мене. Не мога да ни... Какво? Тук ще има джампскер. Майка му. Майки тук стана страшно. Ами, Ох, ако боже. можеш да ме изчакаш, ще е добре. Съжалявам само, че това е нещо тайно. Направих май голяма беля и това май не трябваше изобщо да го правя. Ох, майка му стара. Защо само аз ги правя тия пусоти? Защо винаги аз? Не можеш ли Мадлен това да го направи? Щях аз да го направя, ако беше създал лоби. Млъкни. Гилти. Мамко. Майка. Излез. Вратата изчезна. Няма да излезне, искам да стигна до края на това. О, не. Айде пак хелпъра. Хелпър е тук. Хелпъра, гледай. This is my... Опа. I'm so sorry, kid. Не мога да разбера какво стои за цялата тази история. I'm sorry, I couldn't... Аз ще го върна това после на видеото, ако видя. Какво? Ще вървя към светлината. Хелпъра? Съжалявам. Това ще... О, не. What the fuck? Знае колко е часа. Каза колко... О, това май го държи. Използва това настройките на... Откъде съм? Има такава опция. Май, тука ли си? В лобито чакам тебе да създадеш. Това нещо ще ти го пратя. Аз даже мога да го кача и сега в YouTube. Качи го. Значи... Какво се случва, бе? А колко време ще е така? Върва на някъде и не знам на къде. Мислех, че това е нормално лоби, мама му стара. Защо не можеш и да е едно нормално лоби, къде просто мога да си го мина, да стигна там до 50-100, до къде трябва. Да си цъкна там чекпоинтовете и да се приключи с тази тъпа история. Защото това са много лоби. Разбира се, че трябва да е хорър. Нека ти стара. Ще победя. Добре, играй от 2017. Намерих някъде нещо, намерих нещо.
Намерих нещо най-накрая. Намерих къде трябва да съм. Приключи. False Researched. Ghosts of the Past. Айде! Нов бач! Това ще го приемам. Айде, спирам записването. То ме върна в обито. Сега ще се опитам да взема добрия край или да намеря още един бач тогава. Ще създадеш ли да играем заедно? Защото умрях, сега това ще го запиша и ще го прата. Може и да го кача в YouTube. Даже, защото май ще стане твърде голям файла, няма иначе как. Ще стане вайрал. Може да стане... Вайрал да стане... Съмнявам се. До тебе видеята ви получават максимум 20 гледания. Ай, моля. Може да станеш... искам после да го гледаш, разбра ли? Обещавам. Защото това беше много странно и сега. Не знам дали това е специално, защото играя сам или не. Ама играта, като вече получи лошия край, нещо, все едно играта откача. Не да знам. Айде пак Странно. ученцето. Тук май след малко ставаше такова като червено. Създаде ли лоби? Не, в игра съм ти обяснявам, не слушай добре какво ти говоря. Ти като някой е малко дете. Разбрах, че ще го качиш после. Не бе. И ще видиш какво съм правил, докато ти викам, че се държиш като малко дете. Разбрах. И без да скипваш, препоръчвам ти. Айде, стана още по-близо. Защото... Статик. Чак. Един ендинг беше добре, но искам другите да ги изиграем, дали good ending, например. Какво беше? Това беше онова гличалото, дета джъмпскерва. Намерих онова, дета джъмпскерваш. Де ти изкача. Онова сялното. Това сялното дали е хелпъра? Онова дет Ето, пак излезнах аз. На чекпоинтовете си виждам аватара как ми маха, не знам защо. Ти кой ендинг сега искаш? Добрия. Кой? Като взех ония бач, имам чувство, че хелпъра ще побеснее. Като почнахме игра ми вика, знаеш защо си тук и знаеш какво да правиш. Има още една гличова пътека, да я взема ли? Това ще ми даде бач. Взимам го, мен не ми показвам съм перде. Айде още една врата. Да видим какво ще стане този път. Generating fear. Personalizing. Да ми го персонализира. Експеримент 0. Интересно. Пак просто трябва да върва на... Експеримент Room 0. Welcome to Experiment Room 0. Please ensure compliance of the subject. Refer to the instruction sheet to begin. Това е забавно. Go to lever, pull lever. Wait for recharge, repeat until... Off. От тук. Какво беше това? Не знам. What the fuck? Какво е това нещо? Излот. Please continue enforcing compliance. Refer to your newly updated instruction sheet. Five Nights at Freddy.
Sister Location. Ужас. Шок. Малко. Убима. Това е хелпър отвън. Това май е хелпъра. Също дет ме убил ония предния път. Game over. Няма ли да получа път? Това е гадно. Аз са върнали в обито. Добре. Връщам се в обито, добре. Това някой друг път ще го направя. Много е трудно. Аз не мога да разбера точно какво трябва да правя. Малко ми е напрегнато. Айде да видим сега тук. Пак минавам си второто. Като предния път. Същата история. Мади, много ми е интересно защо изобщо излезна. Като знаеш, че няма какво друго да играем в момента. Мади, тук ли си? Айде влезна в оби с някой друг. И се играем. Имам чувство, че той ще направи лошия край. Ама лекичко съм така убеден. Играя за втори път. Пак има бач. Да отида ли? Има кът бач отново. Чиди. Тил. Добре, сега този път дано да получа бач. Тикун. О! Айде, Тикун! Айде! Тикунчи. 100 кога ще имам. Трябва да завърша Тикуна. След малко пак ще стане хорор. Аз съм напълно неясно. Йона Вагона. Йона Вагона, мастера на Тикуни. Е 50. 500 сега чакаме. Много е интересно какво има там. Отдолу. Абсолютно нищо. Земя. Пръст. Така. 500. Packaging Holloway. 500. — 500. Пак 500. — 500. Офис. — 500. Това ли беше всичко? Май не. Да. Има още. Има много повече в тази игра, отколкото просто едно лоби. Много повече има. Баджове? Към баджовете има още много неща. Наистина ли? Охо. Okay. В момента играя оби.
А не Оби, това Тико ни играе. От уния дет си строиш като... Нали знаеш Тико? Тайкун. Тайкун, да. В момента игра Тайкун. Чакай. 61%. Какъв Тайкун? Някакъв за пакетиране на нещо. Ма ти още си в... Обито. Да, именно. What? От Обито можеш да отидеш в Тайкун. И за какво е? Пакетиране на нещо. И всъщност аз не знам за какво е. Ама съм сигурен, че след малко ще има някой джъмпскер. Защото това е абсолютно запазена марка на тази игра. Видиш ли нещо нормално, направи го страшно, да не те яд. Ето го, стана страшно пак. Фактически не е страшно, но... Investigate the trespasser. И кой е това? Запали се. Ritual Vamp. Това мое ли е било? Какво се случи, не знам. Каквото и да се е случило, същата работа. Някой фър ще изскочи от гората. Fail safe reach, our place completed. Construction work. Вярвам, че това май са всички баджове, я да проверя. Май да. Така. Тук ли сега трябва да видим? Добре. Това да не е различно от преди? Или нещо се бъркам? То, защото беше червено за това. Баджовете май ми го направиха да е по-късно това с червеното. По-добре, защото е досадно. Тука... Моля да не става червено. Така. Що ми трепери главата, не знам. Вицакай се. Айде пак ще стане вечер, бе. И какво трябва да направя сега? Може би трябва да стигна до обратния край, но... това ще го пробвам. Браво. Браво. Каза ми да се обръщам, точно това ще направя. Why do you tab out? Сега ще се върна наобратно. Предния път получих най-жестокия джъмпскер. И не ме стресна.
Защото беше... Не знам. Беше ми смешно на мен. Май ти сериозно стресна ли си предния път като на джъмпскерна? Като получихме края? Не се джампскернах. Предположих. То ми беше смешно. Сега ще се опитам, защото ми казва да се обърна наобратно, този път ще се опитам пък да се върна в началото на обито. Точно както ми казва. Давай. Защото нещо май този път трябва да слушам какво ми казва хелпъра. Сигурно той го казва. Мога предположа. Така... Тук... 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 Искам да получа всичките възможни краища на това нещо. Не вярвам, че някой начален играч, който за първи път играе тази игра, може да се сети да направи нещо такова. Имам силни съмнения. Айде, пак ще става червено. Старата история. Гледай, сега ще оглушея. Айде. Атом, аз наистина мога да се върна назад. Стига ще оглушея. Сега не мога се. Оглушах. Как да се кача? Очевидно има начин да се кача. Аз нещо не мога. Аут. Тук. Мога ли? Да ми? Не. А как трябва да... Знаеш какво, не ме интересува. Не ме интересува. Някой друг път това ще го направя. Мога ли да приключа? Да. Комуникация. Усмивка. Смайл. Ще получа лошия край 2 пъти подред, защото ма мързи да се върна. Играх You Made This. Какво съм направил? Сега ще си платя. Нямам пари в мен. Нямам пари в мен. Connection. Айде сега пак.
Старата история. Ай сега тук ще изкочи някъде едно нупче. Къде беше? Грозния. Това е също като в ония втория бач, който се опитах да взема. Bad ending. Ми не знам как да получа добрия. Ех. Аз май изобщо не мога да се възвръщам. Еми ще приключвам тука.